гости! Добре дошли, драги сватбари, на това мило сватбено тържество. Днес за вас и за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър за народна музика, оркестър Интер от град Варна, с ръководител майсторът на акордеона Емил Илиев. Пожелаваме на новото семейство много радост, много щастие, а на всички гости приятни минути с оркестър Интер. На здраве на всички! Ще се погрижи младият, но много популярен за вас в Източна България, изпълнител на български и сръбски песни Марчо! She did